ли се вашата кариера или бизнес от промяна? От това нещата да се случват по-добре и с повече лекота. В миналото видео ви казах, че в основата на промяната е нашето тяло. Когато сме във форма, можем да устоим на инерцията на старото. Но има един много важен лост за промяна, ключ към промяната. И това е нашето емоционално състояние. Ние сме пристрастени, буквално пристрастени към емоцията, която изпитваме всеки ден. Това може да бъде драма, може да бъде депресия, може да бъде апатия. И когато започнем да изпитваме нови емоции, сме много по-способни да се променим. Гледаме по-ведро към промяната и успяваме да задържим промяната. Така че нашето емоционално състояние е силно подценяван ключ. Ако искате по-добра кариера, по-добър бизнес, по-добър живот, няма как да не се промените. Обаче няма как да се промените, ако всеки ден се чувствате по начина, по който сте се чувствали предния ден. И тук ви предлагам 3 чудесни упражнения. Упражнение номер 1 – шейкинг или тръскане. Така нервната ни система се изтръсква от напрежението и можем да влезем в ново емоционално състояние. Упражнение номер 1 – шейкинг. Упражнение номер 2 – диво танцуване на рок музика. Това ни помага също да раздвижим енергията в тялото си, защото емоцията е енергия в движение. Emotion, energy and in motion. И третото нещо, което ви предлагам, е много просто. Тичане. Някои от вас може би тичат, други не, но когато се движим, отново енергията се задвижва. Много подценяван ключ към промяната е нашето емоционално състояние. И често през шейкинг, през диво танцуване на рок музика, може и на друг стил, или тичане, ние задвижваме енергията си и сме готови да влезем в ново емоционално състояние.